продукт като този носи на своя създател стотици евро на месец. Ако искаш да развиеш свой бизнес и да изкараш няколко хиляди странично на месец, ами остани тук и ще ти разкажа как това е възможно. Нямаш излишни пари, а винаги си мечтал да започнеш нещо свое. Ами, Printify и Etsy са тук, за да ти помогнат. Мислиш, че съм луда? Не, не съм. Това е напълно възможно. Хайде, ела ще ти покажа стъпка по стъпка как да го направиш и ти. Като за начало отиваме на страницата на Printify и се регистрираме безплатно. След което отиваме на каталог и както можете да видите, има страшно много продукти, които можем да изберем за нашия магазин, но в конкретния случай ние търсиме тениски. Отиваме на дамски тениски, след което погледнете само какъв избор от тениски имате, различни като цени, като материи, които можете да продавате. Избираме една конкретна, отиваме, разглеждаме провайдерите и избираме един провайдер, който да ползваме ние. След което натискаме, за да създадем дизайн. Аз избирам простичък, да сложа текст и ето една вече готова тениска с елементарен надпис, който може наистина да ви донесе много пари. След което отиваме в Etsy, създаваме своя безплатен магазин и накрая го свързваме с Printify.